Добро утро, мили дами! Правя това видео специално за тези от вас, които все още имат някакви съмнения как точно да използват натуралните масла вместо дневен или нощен крем. Все още ми задавате въпроси, ама как така да ги използвате тези масла, ама как точно да се ги нанасяме. Сега ще ви покажа аз как всяка сутрин се награждавам. В момента съм с изцяло чиста кожа след баня. За тези от вас, които се интересуват какво точно използвам като душ гел, тъй като съм с много суха кожа, използвам този душ гел на Санте. Той се води био, кокос и ванилия. Много съм изпробвала, но този е единствения, който за мен е една сутрешна магия. И така, кожата ми е абсолютно чиста. Използвам точно два продукта за сутрешния си тоалет. Първо, розова вода. Както ми е абсолютно чиста кожата, взимам едно памуче или козметичен тампон, няма значение. Напоявам с розова вода, тя ми свършва, и нанасям нежно на лицето. Това обикновено го правя пред огледало, но тази сутрин специално за вас се жертвам. Може някъде да пропусна. Това ми е като основа, след което ще нанеса вече маслото. Аз не използвам фондютени, но тези от вас, които използват, спокойно могат да си нанесат фондютена след маслото. Така, след като съм нанесла, може да нанесете и по шията, и по цялото тяло. Сега няма да мога точно да ви покажа по цялото тяло, но тези части, които камерата ми хваща и които е позволено. Ето как се нанася. Розовата вода е изключително богата на витамини, антиоксиданти. Тя успокоява, зарежда и предполага един прекрасен ден. Следващия продукт, който ще нанеса на лицето си и на тялото, е масло от ядка на синя слива. Извинявам се, шенцето е малко изцапано, тъй като го използвам. Обикновено използвам една по-голяма разфасовка, ще ви я покажа, но това ми остана от едно пътуване и реших да си го изразходя до край. Ето как точно, съвсем обикновено нанасям на върха на пръстите си. Дори не използвам памучен тампон, тъй като голяма част от маслото ще ми остане в тампон. Както съм нанесла на върха на пръстите си, започвам да нанасям така, както се нанася крем за лице, например. Използвам масло от синя слива. В момента аз използвам всякакви и си ги смесвам непрекъснато, но точно в момента, тъй като е зима, аз съм с много суха кожа, а маслото от синя слива е с много силни увлажняващи свойства, много силен антистареещ ефект. Даже тук около очите може да повторите и да нанесете малко повече. Също и по шията. Попивам мигновенно, буквално. Няма разлика. Подходящо е за всякакъв тип кожа. Както много мазна, така и много суха. Също и нормална. Използвам точно тези масла, а не, например, на основата на карите или кокосово, защото повечето останали масла запушват порите. Маслото от синя слива, праскова и кайсия имат 0% индекс запушване на порите, 0% алергени, т.е. те не са алергени. По същия начин нанасям и по цялото тяло. Ръцете, шията, деколтето, краката. Ето да видите как, колко е, не се изискват някакви специални умения. Попива веднага в кожата, не остава мазен слой, не остава мазни следи. След нанасянето на лицето вече можете да нанесете, който използва фондютен. Аз лично се гримирам. Спокойно се нанасяте молив за очи, сенки, спирала. По никакъв начин това не възпрепятства вашия грим. И така изчаквате може би минута-две, докато се облечете, вече маслото ви е попило. Благодаря ви за отделеното време.